Вие сте с YouTube канала Православен хоризонт. Темата на днешния епизод е за Божието водителство. В този свят всеки човек е пришелец и странник. В нашето странстване обаче има много пътища, които не водят към Бога. Затова трябва да се молим усилено Бог да бъде наш водач, да ни води в пътя на своята правда и да ни научи на своите наредби. В старозаветно време Бог води евреите 40 години в пустинята, преди да ги въведе в обетованата земя, а в новозаветно самият Бог се въплати и роди като човек в лицето на Исус Христос, ставайки единственият и жив път, който води към спасение, защото сам Той е казал: „Аз съм пътят и истината и животът“. Пред всеки човек има много пътища, които не водят към Бога, изпълнени с изкушения, чието край е гибелен. Затова е необходимо да молим Бог да бъде наш водач и да ни води към себе си със своето божествено ръководство, да не допуска да се отклоним, а ако вече сме се отклонили, като добър пастир, който положи душата си за нас, търсещ изгубените и заблудените, да ни върне обратно в пътя, който води към Царството Небесно. Божият път не е лек и спокоен, а изпълнен с много изкушения, трудности, препятствия, защото пред този, който се бори да води чист и безукорен живот, според Божието Слово, се надигат множество изкушения и вражески нападения, идващи от бесовете и от хора, които са подбудени от тях, да пречат на всеки, който иска да бъде верен на Бога. Божието присъствие и подкрепа не ни изоставя, а напротив, когато ни е трудно, но вървим и не се отказваме от Него, Той ни дава много благодат, сила и утеха. Изпраща ни своите небесни ангелски сили, които да бъдат наши помощници в житейския ни път, да ни охраняват и насочват, вдъхновяват, вразумяват и подават всичко, от което се нуждаем. Но дори и сам Той ни се открива по таинствен и мистичен начин. Когато знаеш, че Божията всемогъща десница е над теб и Той има грижата за всичко в твоя живот, се изпълваш с мъжество и смелост, чувствайки и знаейки, че не си сам. Спираш да се боиш и плашиш от всичко в този свят, изчезва несигурността и ти вървиш с вяра, че Бог е с теб. Божието присъствие е велико нещо, тогава и да си сам и сред пустинята. Нищо не искаш и от нищо не се нуждаеш, освен от това Бог всякога да бъде с теб, защото в Неговото присъствие е пълнотата на радостта и мира, на светлината и любовта. Ето какво чуваме и четем в Псалом 72, стих 25. Кого имам на небето? Аз с тебе ли съм на земята? Нищо не искам. А пък апостол Павел ни казва в Новия Завет: всичко счетох за смет, за да придобия Христа. Когато пък на планината Вор Христос се преобрази в божествена слава и нетварна светлина пред апостолите, които бяха осияни от нея, тогава апостол Петър възкликна: наставниче, добре ни е да бъдем тук. Виждате ли каква е ценността и пълнотата на Божието присъствие? В света има много хора, притежаващи несметни богатства, но това не ги удовлетворява и задоволява, а напротив, утежнява техния живот. Нямат мир, покой и радост, а тези, имащи Бог, нищо не искат и от нищо не се нуждаят. Всичко приемат за смет пред това да придобият Бога и да бъдат в Неговото свято присъствие, защото където е Бог, там е всичко добро и няма недостиг на нищо. Бог да бъде наш водач, да пребъдем в Неговото присъствие и спасителен път, сега и винаги и во веки веков.